помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Константин Попазович, в качеството си на асистент, национален селекционер. Как се чувстваш в това амплуа? Миналата година беше селекционер на отбора. Ми същия въпрос ми дадаха вашите колеги, ама на по-високо ниво съм тук в момента, защото съм помощник пък на Пини Гиришон, така че въобще няма някаква в мен някаква такава драма вътрешна да изпитам, това, че съм помощник. Абсолютно. Това е един екип, който аз още повече винаги съм уважавал хората, с които съм работил, които съм били помощници. Знам на какво високо ниво съм ги поставил в моето съзнание, така че съм убеден, че Пини Гиришон ни е поставил нас така и... Така, през миналата година се извърши така известно подмладяване на състава. Този процес според тебе ще върви ли с пълна сила и през този през тази кампания? Аз смятам, че трудно може да се извади пак такъв ударен, каквито направихме с близнаците. Те двама така много бързо поеха диригентската палка и станаха доста сериозни фигури за нашия отбор. Смятам, че в Майдирач, в Лило, в Костов, в Аврамов, Захариев, Янев има потенциал. До някаква степен смятам, че ще бъде проблематично това, че те имат участие в своите европейски първенства с своите генерации и няма да имат възможност дълго време да ни убедят да спечелят доверието на Пини, нашото. Но те са бъдещето на българския баскетбол. Ясно, че сега отборът е доста млад. Да се надяваме, че това е пътя, както виждате и сърбите. Ние не можем да си позволим лукс, който имат те да имат много играчи, които те може да направят 3 национални отбора. Но смятам, че ние сме пък поканени всички, които имат качество да бъдат този национален отбор. И вече от самите тях зависи кой ще бъде в крайна сметка този, който ще слуша химна. Спомена сръбския състав, според тебе преодолими ли са все пак тази група Сърби и Италия? Предвид селекциите. Смятам, че Италия е преодолима. Независимо, че не е, реалностите са в полза на отбор с такава традиции, с много големи традиции, но в момента италианския баскетбол не е на това ниво, което беше примерно 87-ма година, ако не се лъжа, когато стават европейски шампиони. Сега силните единици в италианския баскетбол са чужденците, безспорно имат много добри играчи, с по-голямо самочувствие от нашите, но на 20 септември ние ще се класираме на европейско място в Полша. А кой ще бъде другия, предполагам в Сърбия, така че Италия трябва да участва в квалификации след това. По-малко 24 часа сте заедно, естествено с малко по-редуциран състав. Как определяш обстановката в отбора до момента? Вижте, за мен е голямо предизвикателство, че ще работя с Пини Гиришон. Играчите са живи, ще си това, съм убеден, че и за тях е същото. Всеки от тях му си иска да се докосне от най-големия специалист, да работи с него, да го впечатли, да го рекламира и така нататък. Така че аз вчера, когато се обърнахме, имахме близо 35-40 минути, говорихме с тях, и аз, и Любо, и Тони. Аз първо им благодарих за отношението, което имаха миналата година. Аз не смятам, че нещо може повече от това, което те направиха. Аз съм убеден в едно, че всички ние не се класирахме, но всички бяхте следи, че играчите играха с изключително желание, изключително старание. Това, което де факто зависи от мен и от тях, в някаква степен го направихме. Благодарих им и им казах, че ако може още нещо да извадят от душата си, този път за Пини Гиришон, защото той го заслужава, само с хода, който направи, да се съгласи да води България. Това е невероятно предизвикателство и невероятна авантюра в неговия живот, но той затова е Пини Гиришон, защото е много готин. Да очакваме ли някакви тактически предизвикателства спрямо нашите опоненти в лицето и на щаба ни като цяло, воден естествено от Пини Гиришон? Безспорно, тактически той е с много богата култура. Смятам, че отбора, всички случаи той ще бъде, тактиката на отбора ще бъде преди всичко адекватна на това, което имаме като потенциал. Но той има специфични неща, на които държи, които ще ги приложи и тук. Аз това съм убеден. Благодаря. Който обича да играе меч в зон, така че предполагам, че ние ще се опитаме да направим това нещо. Благодаря. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.